Здрасти, Мило. Много те обичам. Много усилия ми трябваха да дойда днес тук в Имаш ли поща. Да ти кажа колко те обичам. Познаваме се от колко вече 7 години. През 4 или може би 5 от тях ти си моята най-добра спътница в живота. Нямам думи да ти опиша колко ти обичам. Вечер си лягам с мисълта за теб. Сутрин не мога да стана, ако не си до мен. Допуснах много грешки, но ти бе така добра да ми простиш всичко. 2 пъти те напусках и ти 2 пъти ме прие, сякаш нищо не се е случило. Още си спомням първия път, когато се видяхме, този хубав майски ден, и снимката, която ти ми подари. Винаги я пазя до сърцето си. Имам и още много твои снимки. Но тази ми е най-любимата. И още си спомням първия път, когато твоя вид просто ме накара да се отворя. Но